postapičiu, esam nikčiai na Brawl Stars. Три, две, ну и да започваме. Аре, спечелихме. Супер, ще имаме и бокс. Хора, сега ще се взема. Сега ще се взема този скин. И е сега идвам. И хора, вече написах кода, сега натискам това. И ми се пада. Барли. Скина на Барли. Това е супер якото. Така. Кода на The Clashers. Сега ще тук. Доста ме бият. Аз как съм оцелял? Ау. Ние направо ги трепим. Буквално ги трепим, хора. Аз от няколко месеца играя, пък съм толкова задобрял. Ми се е паднал новия герой. А пък сега съм на 1500 купи. Сега няма мърдат. Ние буквално ги разцепваме.
Ау, что меня убьет. О, супер, не меня убьет. Что тут Джейк мне прятал? О, убьет. 66. Эй, два доста. 66 на 19. На 16. Эй, 72. Такъв рекорд не съм правил никога. Това е супер яко. Еми, тук ще спрям клипа. Дано да ви е било интересно. От мене, чао, чао. Да не забравяте лайк.